Да еба майка му и живот да еба. Днеска празник било, аз съм на работа да му еба майката. Виж, от вода се търкалят копчета, към тебе насочат всички топчета. Знам къде ще си забие ногтите и няма да им мърдаш повече. Виж, от вода се търкалят копчета, към тебе насочат всички топчета. Знам. Да еба майка му и живот да еба. Днеска празник било, аз съм на работа да му еба майката. Как може живота да е толкова шибан и еврейски, не мога да разбера. Аз цял живот бачкам, аз пак бачкам, уча за економика, па накрая, ко станах? Тираджа. Той живот ли бе? Виж го то смерзавец, де спрял бе, майка му травестита еба. Той да еба, то да му изсъхне, хуя дана да му изсъхне. Пичка му материна да еба. За кой излязах? За едната кирия, едно цеци да купи на жената, тя па ще вика: "Ади ела да ме идеш", защото съм 100% сигурен, че тая моята кочубра сигурно е заслала леглото с рози, се ще запалила трилно и селска романтика. Аз се превера посред нощ, тя ще каже: "Ела да ме идеш". Той живот ли, той жена ли бе, да ебеш майка му и живот да ебеш. Сега 50-100 имам тука, така ще ги направя, един Господ знае. Ти не е живот, не е живот, майка му да еба. Гледай, легнали полицаи, дупки. Аз за куп плащам данък, бе, да влизам в дупки ли, бе? Задницата, еба майка ми, бах ти дупката, бах ти трапа. Трака на шефа. Да ми вземе нов ванга да го има. Ти, моето не е живот, бе, да ебеш путката му да ебеш. И гледай, вона няма гидравлика. Диви бирата, бе. Че няма бира, е била майката. Тя добре, че жената не видя, че прибрах бирата от хладилника. Че ако ме беше кивала оная хамалата, ще да ме приби. Мезето забрави, бе. Да бе, ба. Още една. Как може, бе, мерзавци, значи. За кой гласувах? За ГЕРБ? Или за БСП? Или за кой гласувах? Така и не можах да разбера. Майка им да еба. Ти живот ли е? Да еба майка му и живот. Тук да намаля малко, че имаш май ченгета. Няма, добре. Значи се учи да ебат курвите. Аз си мисля тая вечер как да се отърва от жената на майка. Мисля, че се сетих. Сега ще изкарам 50 лева от тези врътки с колетите. Взема да отида на една простутка. Не, жената ще усети. Ще усети женския парфюм. Ще стане много лошо. Какво направя? Пак тука да къси пал майката. Ако бях дал на скорост, можеш и да тръгне. Трябва да кажа на децата да направят като мене. Ама, сега така начин. Така, леко. Поне ден сменях шарнири. Тампони сменях, носачи. Майката си ебал, няма парите за плата малка. Ще ебам майката. Съм мъчи и две деца да отгледам и жена да раня. Ма то нинто няма нарамване, бе. Тя като каже, днеска заплата взели, аз като кажа да. И мъс веднага, значи, докато спа, разбираш, она отива, намира ми портфела, изклубва всичките банкноти вътре и за мен остават 10 лева. Аз какво правя с 10 лева цял месец? Всичките пари. Давам ми 500 паунда на седмица и давам. Къде ги харчи, бе, мама и да еба?
Къде отиват тези пари, не мога да разбера. Значи те като стане, като почват да ми се образуват ни нерви и ко да кажа, аз за нерви не съм учил. Аз за нерви въобще не съм учил. И ко да правя в такъв момент? Кажете ми какво да правя? 500 паунда на седмица. Къде бе? И нищо не виждам, и хладилника празен за мен, има 2 бири там оставят и тъйто. Те живот ли бе? Те живот ли? Кажете ми. О, само плача. Имам идея да взема да убия накрая. Бившата ми оня ден ми се обажда и ми вика: ти имаш психични отклонения. Ви тъй като ма гледате, аз лут не съм бе! На лут ли ме съм бе? А? На лут ли ме съм? На лут ли ме съм? Ти не е живот моето, скъсва се от работа и накрая кур. Ама кур. Истински кур. И майката е живот кур. Имал съм бил психично отклонение. Аз нямам никакви комплекси, бе! Нямам и нищо! Добре съм си! Съсипаха ма тези жени. 14 февруари, де ще ме вадиш? После, 8 март. 8 март ли? И то за 8 март, какво да кажа? Защо деня на жената е на 8 март? Много просто, защото в цифрата 8 има 2 дупки. Тя жената има 2 дупки. Ама за жалост дава само в едната. Че не мога да я напия и да я изнасиля. Мале, как ще имба тогава? Газа и ще свири като латерна.